Браншът е на предела на силите си, предупреждават от Съюза на екскурзоводите в България. Специалистите посочиха, че не са против мерките за ограничаване на COVID-19, но настояват да получат финансова подкрепа, защото в момента на практика им е забранено да работят и нямат никакви доходи. Повечето екскурзоводи са самоосигуряващи се лица, затова не им се полагат обезщетения за безработица, а ограниченията през пролетта са изчерпали резервите им. На българските екскурзоводи им остана да разпродават имуществото си, както правят някои от колегите, за да оцеляват. Други се приориентираха към други професии. Останалите са на път да го сторят, тъй като предстои да се плащат кредити, който има. Много хора живеят под наем и просто ситуацията е такава, че трябва да се оцелява по един или друг начин. От Съюза на екскурзоводите не са загубили вяра, че от следващата година туризма в световен мащаб ще започне да се възстановява. Общо с планинските водачи сме само 1700 души в цялата страна. Надяваме се да получим помощ, за да може и ние да продължаваме да сме лице на България пред туристите и да даваме своя дял в българската икономика, посочиха екскурзоводите. Вярвам и се надявам, че след нова година, март месец, април месец, нещата да почнат лека по лека да влизат в собственото русло. Отново. Трудно, бавно, но се надявам, че това ще стане. Не мисля, че света има интерес това дълго да продължава. По никакъв начин икономически. Но за да може да оцелееме, за да може да продължиме и след това и да възстановиме, помогнете и на нас. Добър екскурзовод се става с години практика и усъвършенстване. Веднъж загубени, кадрите трудно ще бъдат възстановени, защото младите специалисти са малко, а ще липсва и приемственост в бранша, посочиха още от Съюза на екскурзоводите.